Здравейте, бютита! Аз съм Катрин Пекливанова или накратко Кати. Ако искате да имате такива устни като моите само с 3 неща и то достъпни за вас, изгледайте видеото до края и приятно гледане! Имате обемни и хубави устни, само с молив за устни и още 2 неща. Ви трябват точно тези неща. Ето, само да ги взема. Кърпички за почистване. Аз използвам на Милде. Те са от Clownfund. Още не съм ги използвала. Те са ми нови, защото вчера ходихме. Глад за устни на Nivea. Fruit and Shine Strawberry от ягода. Да. И молив за устния розов на Бруклин номер 304. Така, първо, което трябва да използваме е ето това. Слагате си обемно на устните си гланд. Няма значение какъв е. Аз просто използвам такъв, защото така съм села. Защото аз много обичам ягоди. Така. Ето, вижте, вече почвате да прибавяте обем. Готово. Вече сложихме гланта за устни. След като сме сложили гланта за устни, гледате много да не сте изцапани. След като свършим с цялото това, аз ще кажа защо няма да се слагам никъде другаде грим, освен на устните си и може би някой друг път на други неща. Виждате ли разликата? Аз преди малко също се сложих молив за устни, но се изтрих, защото реших да направя това видео, защото от него няма да пъпчасам отново. Ето, виждате ли разликата сега и само с глад. И това е лесно и простичко и всички неща, които ви трябват са достъпни, тъй като както мен, ако гледат някои, които са ученици, все още сме малки и не изкарваме парите си сами. Това е ефекта от нещото, което направихме сега. И сега ще обясня защо никъде другаде няма да си слагам грим, освен на устните и може би на веждите. Защото аз съм пъпчасала, ето ако се доближа до вас ще видите, че съм пъпчасала и се опитвам да не слагам много грим на тази околност около лицето си. Освен на устните и на веждите мога да слагам, защото там вече съм се научила да слагам. И затова в това видео ще ви покажа само как да правите обемни устни, само с глад за устни и молив за устни. И може би ако не ви се получи и кърпички, с които да се изчистите после. Так. И това беше от мен, бютита. Надявам се видеото да ви е харесало и чао!